И така, това е четвъртата част на темата за псовните и отклоненията на езика. Завърших в третата част с това, че младите, като искат, като се обичат нека да се вземат, говорим за хора вярващи, и за невярващи също става, не правите секс преди това, е така просто, защото изведнъж може да се окаже, че един е забременял, другия такой, ще оберете на обществото хулите. Не, че живеем за мнението на обществото, обаче особено като вярваш, трябва внимание. А той още много вярваш, още много святи, накрая се ожени за нея, тя в седмия месец. Така че се женете предварително, да имате време да се опознаете, за да минете цялата романтика, той ми беше основната мисъл, вътре в семейството, и тайните срещи, и целувките, и възбудите, и увлажняването на така половите органи, всички тези неща да ги минете законно, а не с кришум тура тута от тук от там. Защото страстите на човека могат да го доведат до така нежелани сношения, дори с нежелани хора, пък еле ако има алкохол, да виж какво става, мале. Не само алкохол, може да има и разни други такива упойващи вещества. Да паднат предразсъдъци. Той го казвам във връзка с това, че не е хубаво да се вържите с някой по-опитен, който ще заведе при някоя обща, тя да отвори, или ще заведат, ако си момиче, при някой хубавата да те изблъска, да ти скъса девствената ципа и да си мислиш, че си някоя вървежна. Защото тия хора са осквернени, тия хора са бройкаджии и не е достойно въобще да ги пускате да виждат вашата голота. Който е направил тия компромиси, защото малко или много всички сме ги правили, нека да се покая в името и кръвта на Исус Христос. Бог ще му прости греховете, ще го изчисти, ще махне спомените от съзнанието му, от миналото му, което няма да болят вече, ще му даде ново самочувствие, нов живот и ще изчисти тялото от оскверняването. А, тя вече ма изхабиха цялата малама мина. Абе, изхабили, не изхабили, нали знаете, че на когото много се прощава, много обича, а те, дето са били по-уж много праведни, малко обича, защото си мислят, че са много праведни. При все, че в мислите са били много по-извратени и далеч са стигнали, но просто не са имали възможност кога, с кого и къде да го извършат и зато и презират другите, които пък са имали възможност или някой ги е потискал или по някакъв начин са се въртяли в такива компании, са имали лош пример и са били много пъти така използвани. Или и те са използвали. Така че всичките сме в един кюб, всичките имаме нужда от Божията прошка, от очистването с кръвта на Исус Христос. Така че не ходете тук и там при някакви опитни, мопитни, не слушайте тия хора, дед ви кажа, че така ще бъдеш подготвенето и живейте си романтиката, говоря ви за младите. Вътре в семейството, след годежите, след юни, време има много. Ще ги пробвате всичките неща, ще разберете, че повечето от нещата са само е така, дед ги говорят, че то не е така, че най-важното нещо не е само задоволяването на тялото, а единството душевното. И следващото стъпало, което е достъпно обикновено само за вярващи, е духовното единство. Защото при вярващи, когато те са така вързани с Бога, в кабела на Бога, чрез Святия Дух, те вече имат обща база данни. Те са от семейство на Бога и са си близки в духовно. Те се разбират, имат едни и същи ценности. Оттам душите им се обновяват. Ако някой нещо сбърка, му се прощава, той се покаява. И те нататък Бог го съкрушава. И чак тогава, нали, се вижда това единството в тялото. Т.е. интимното общение, единението в секса. Защото може да имаш много интимно общение, единение с някой, то да бъде само едно плющение и грухтение. И нищо повече от това. Много семейства и вярващи живеят по този начин. Вътре имат непростителност, имат кавги, но да изпълним семейното задължение на дописана гази, се огаси лампата и така нататък. Затова много от мъжете и жените в вярващи семейства са вътрешно неудовлетворени, те искат свобода, искат партньора им да ги обича, да ги уважават, кеквица, и те тръгват да търсят взаимоотношения някъде навънка с някоя пиперутка, с някой донжуанец, който знае как да ги сблъска, знае да им направи кефа и ги приема такива квица. Така че именно непростителност, има заровени неща, корени, огорчения, пречат на интимното общение в християнските семейства, да процъфтява, да бъде на нивото, което Бог го е замислил. Така,
както пише в една книга за християнските семейства, здравите молитви водят до здрав секс. Защо? Защото здравата молитва означава, че когато ти се молиш здраво, говорим за здрава обща молитва, защото той секс се прави общо. Тоест, почвате да се молите здравата пред Бога, молите се, хвалите, пейте и влизате в присъствието на Бога. Той ви обновява духа, прощава ви греховете, изчиства ви умовете, насърчава душите, маха срамовете, ви се покаявате пред Бога, прощавате се един на друг. Всички пречки, които преди малко изборих, са махнати. И изведнъж е тъй, както се молите и става едно хубо, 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 и като се награбите и викате силно алилуя. Фуй, колко извратено! Извратено, бабо Мецо! В християнското ни семейство не трябва да е така. Трябва на загасени лампи, без нито една въздишка, само лехичко е така да го мушниш и да носа заплоди. И толкова. Не може! Бог е против удоволствието. Бог не е създал секса, секса от дявола. Така ли бе? Я марш в името и кръвта на Исус, тоя бяс от тебе млъкни завинаги. Бог го е създал, за да се употребява по правилния начин. Точка по въпроса. Така, той беше моето лирично отклонение за тези неща. Смятам, че някой имаше нужда да го чуи. И продължаваме. Свършихме с дядовците, които карат да стопиш пръста в ракията, да опиташ за внучета си и да го напсуваш по посока на дъртия му гъс с някакви изкривени хомозабежки. И мръсните истории, които те помнят за техните така похождения и техните, бих казал, недостигнати и незадоволени страсти с тая оная комшийката, другата тая оная на плажа и така нататък. И така децата в България израстват с именно тая ментална, бих казал, момент само. То не е изкривяване, ами с ментална така основа. Мръсни истории, мръсни вицови и псовни към старите, место да ги уважават, дялото получава радост, гад го напсуваш, и топени на ракиите и така нататък, и връзниците, които им казват как то направило, не направя, ай, пробвайте и т.н. т.н. Така, продължаваме с... това, какво да правим, защото той беше другия въпрос, на който ни отговорих, като че дойдат псовници в някаква ситуация, ама автоматик става някаква ситуация, някой нещо ти прави и ти първото нещо, което ти идва, нали, автоматично е да му теглиш едни яки майни, защото винаги си го правил и винаги всички около тебе са го правили и то ти е станало напълно естествено. Ти дори не осъзнаеш, че това е така, ако сега не беше слушал ето и аудио. Ти го смяташе за нормално. Но за християните, които знаят, че не трябва да се псува, да се проклина, трябва да благославяме тия, които ни кълнат, да се молим за тия, които ни гонят и на злото да отвръщаме с добро, да не заплашваме. Е, сега Бог ще ми извести, къде си, не вярваш, който си ми излежи, е, Бог е моя баща. Господи, отрепи го, това не вярваш, огън от небето да падне, в името и кръвта на Исус да падне, огън от небето да го унищожи. Така, ако искате да се молите да падне огън, молете се за нечистата сила, която работи в живота на даден човек, но не адресирайте към самия човек, защото човека е Божие дете, колкото и ви, и той може в момента да е грешен, вие бяхте вчера и утре пак ще паднете в грех. Така че Бог по друг начин гледа на хората. Той ни е заръчал да имаме духовна война, а не физическа, ги бим с лопатите, способните и т.н. Затова, когато някой човек те проклина, той е спаднал в грях или някакъв демон в него го потиква да го прави или просто го подсилва да го направи, защото вече е огорчен от нещо, ти трябва да го благославяш, защото когато ти го благославяш, това е едно като плюс енергия срещу минус енергията и те са взаимно, така да кажа, ти го отблъскваш без да го обидиш и всъщност затапваш тая демонична сила, която е чрез него. Той е идеята на това, разберете го с енергията, плюс-минус, тук няма ин и ян. Никой тук не ви проповядва източна религия. Това е принципа на батерията. Като те блъскат с злата сила, ти отговори с добрата сила. Добрата сила е именно благословението в името на Исус Христос. И он е изведнъж казва, аз го бил, го псувал, го такова, той вика, се моли за мен, ама благослови. Вика, не мога го разбера, що за човек е. Аз до сега ще го ликвидирам да го убия. Нали? Имаше там някакъв през комунизма, ли, къде там го турили. Някакъв пастор. Турили го в затвора и като разбрали, че вярваш, нали, да го изгаврят, го турили при някакъв рецидивист с много убийства.
сам живее в някаква килия и Тимек той да го ликвидира. Човек е отишъл там, нищо не му казал и всяка вечер съм молял на колене, съм молял и плачал. И той рецидивиста една седмица, две седмици и накрая му рекава, човек, какво става с тебе? Ти явно нещо много си страдал, дошъл си тук, виждаш затвора, кой една за коста затворили, аз съм тук за убийство, за изнасилване, това било, това било. Ти вика, защо така плачеш, какво ти има, нали? Не, че искал да му помогне, не, че нещо се крушило ми, не мога да го разбере за кой реве и за кой плаче. И той му рекал, човек, аз съм моля, вика на Бога за тебе, аз съм, нали, вярващ и виждам, че много зли неща си правя в живота си и съм моля, нали, за тебе Бог да ти прости, да ти даде ново начало. Тогава този човек се съкрушава, рецидивиста, че някой друг тръгва да се моли за него. Дед не го познава и плаче за него и тогава Святия Дух го докосва. Ето това е нещото, което Бог ни препоръчва и ни заповядва ние да правим. Не да, докато той спи, аз да отскумна таблата от леглото и го шибна, му разбия ченето и после река, не знам какво стана, той падна и се разби. Асфалта се дигна и има асфалтова екзема. Те викат пияници. Аз вика варях и вика как си варях, вика асфалта се дигна и има цапна в челото. Зато имам, вика, тук една подучина. Асфалтова екзема. Така. И така, какво да правим, когато псовните автоматично дойдат? Въздържаме се, обаче те са в ума, напират, като стадо овце гладни. Бе! И место бе! Всичко е само дебели майни. Мазни. Влака с мина през малката гара и 30 вагона с овце отворени и овцети в едни такива като клетки, каси, да кажем по 6 каси, клетки във вагона разделени и вътре във всяка клетка по 10 овце, 30 вагона, по много овце и всички минават и ти стоиш на малката гара и те, и само локомотива мина и овцети само и те, и всички ти бленали. Бе! Обаче место бе, той са само майни, дебели майни, само стоиш и гледаш и кажеш, леле, така гледка. Е, такива гледки има Бог, като погледне от небето, защото той Бог, нали си мисля, че гледал бил над, нагледал отгоре, ама Бог нагледал отвътре. Бог като напогледа отвътре, в някоя ситуация, гад сме се разгневили, е, такива влакове минават с овце. Някои направо ти казвам много влако е минат. Други са по-скромни, с една каручка, с една овца и те и лекичко само под мустак вика мамица. Обаче ето и интонацията и самите мисли, вътрешния взор, в който отношението към човека, без значение какви думи ползваш, е убийствено или унизително или заплашително или всички тези неща определят нещо като изкривяване. Ти може да не го казваш, ти може да го мислиш. И така, какво да правим с тази работа? И сега тук веднага, нали, който е гледал филма с Киану Ривз, Константин, Бамецо, ти избра много гарен филм. Мен ма беше страх да го гледам. Дед ги биеше и ги младеше. Знае, че той имаше един лош навик, цигарите. И дявола беше искал да го вземе заради този грях, обаче той накрая го прикара, нали, като пожертва живота си за някакъв друг, та все едно излезе, че той като се е пожертвал, си изкупил своя си живот и тръгна да умира, за да спаси той момиче, дето пак тя беше влязла жива в ада и т.н. Сега не мисля да включва в подробности, но неговия проблем беше с цигарите и накрая са дявола, за да не го изтърве, му извади собственоръчно с ръце от дробовете всичкото той черното шлаката от рака, образованията, цирози, мирози от дробовете, за да може той да живее, за да може дявола, докато има още време, 45 години там да живее този Киану Ривз, да го изкушава, за да може пак да се греши. И вече всичко свърши, замина и Киану Ривз го дава. Това е края на филма, преди надписите. И той така стои, нали? Той се казваше Константин, изгонваше демони. Той даже и Бога, може да се каже, че много не вярваше, но вярваше, че и дявола има. Той просто изгонваше демони, защото така. Така беше, той имаше там някаква дарба. И ги изгонваха малко по-католически, няма да коментирам, но както и да е, и имаше и окултизъм там и много други неща. Медиуми, викане на духове, абе, няма значение. Да вземем само доброто от този филм, както от всички филми. И накрая вече той стои на някакъв покър или ко през нощта.
И сега става едно такова нещо, че той така иска да запали цигарата. Защото той така винаги си я палеше цигарката. Се цуцваше. И изведнъж само той обаче вади една кутия и всички си мислят, че а, запали цигарата, демек, его, пак се издъни. И не му дават ръцете, дават му лицето, и изведнъж ръката му се дига и вместо цигара той си фърля в устата една дъвка и почва да я дъвчи. Ето това е нещо. Значи, когато думите дойдат, псовните, овцете, и не само това, когато дойдат нечистите мисли за някакво бивши взаимоотношение, когато дойдат текстовете на някоя мазна челгия с псовни, вицови и т.н. Те са дошли. Ти не можеш да го отречеш, че те са дошли. Какво трябва да се направи? Ако те са като цигарите, трябва да ги заместим с дъвка. Т.е. трябва да ги заместим с нещо положително. Трябва да призапишем тези касети в нашите бункери. Аз го правя дълго време, защото той бункера е голям. И примерно като дойдат някои предложения, и сега примерно днес където ми дойде едно предложение, и аз му викам, виж какво, мен тази работа не ме интересува, ти не може ми кажеш аз какво ще правя и с кого ще го правя. Важното е, че ти ще идиш в огненото езеро и аз ще се смея. И за мен е важното, че аз няма да стоя с тебе в огненото езеро и ти да ми се смееш, че си ме измамил. Затова махай се от живота ми с мислите си, смъбрям тия мисли, връзвам ги в името и кръвта на Исус. Напусни ума ми, напусни съзнанието ми, напусни спомените ми. Тоест, ние трябва срещу мислите, които идват, срещу текстовите, срещу спомените, картините, въображенията, някакви такива дори физически, бих казал, дразнения, усещания, да ги смъмрим, както Любо Ангелов от... Той не е от Добрич, а там от София беше. Казваше, кръвта на Исуса върху този бяс. Най-просто, кръвта на Исус върху този бяс, защото бесовете, демоните страхуват именно от кръвта на Исус, не от чеса на лука, солта, пепера, чушките и зарзавата и от кръстовите, които ги мятат напред-назад. Изобщо не им пука за кръстовите, защото са това предмети, а кръвта на Исуса е нещото на Исус Христос. Е нещото, което е скупило хората от тяхната власт. Това е нещо, което е разбило тяхното царство. Това е нещо, което ние може да ползваме заедно с името на Исус като оръжие срещу тях. Защото кръвта на Исус означава поражение на цялото тяхното царство, чупене на властта на смъртта, чупене на властта на нечестивия, веригите, които имат върху човешкия род благодарение на греховете, защото именно кръвта умива греховете. Затова пак ти казвам, ако ти си само християнин по паспорт и изобщо не знаеш какво прави този гимнастик на кръста, или си мислиш, че Исус Христос е така нещо като Васил Левски, национален герой, само че един е на кръст, а другия на бесилката, имаш патриотично чувство. Аз едно време те си мислех, Исус Христос е велик учител, философин и се принесъл да спаси там някакви хора, може дори цялото човечество, както и Васил Левски, нали, се обесили на бесилката. Това са несправедливо са го убили. Но аз не знаех, че Исус Христос се е принесъл лично за мене и че неговата кръв ще ме очисти, защото бесилката на Левски може да ти казва, че той се е борил и след време там се станала свобода, мобода от турското робство и това го оценяме. А от турско робство няма. Имало е. Ако ти признаеш жертвата на Левски и го издигаш като национален герой, ами, виж какво, мой човек, помисли си, че Исус Христос също е направил своята жертва. И ако Левски, неговата жертва и усилията на всичките съмишлени съратници са подкрепили българския дух, въстания, мастания, априлски, после дошла Русия и всички тия неща, шипка, мипка и ние сме свободни, помисли си, че Исус Христос направил също да те освободи от нещо много по-страшно, от най-гострашното робство, от робство на Сатана. От проклятията, от циклите, в които се движиш, от греха. Така че, щом приемаш Васил Левски, българино, приеми Исус Христос, щом казваш, че си така и християнин. Приеми го, за да бъдеш истински християнин. Това беше моето послание към всички българи. Покайте се от греховете си и приемете Исус Христос. Покайте се и Бог ще прости греховете и ще ви даде този дар. Святия Дух. Покайте се, казва Петър, те ожилени в сърцата си в Деяния на апостолите. Какво стори мъже, братя? Той казва, покайте се от греховете си в името на Исус Христос и тогава Бог ще ви ги прости и ще ви кръсти със Святия Дух. Без Святия Дух християнство няма. Всичко са човешки напъни. Така.
И за да заменим мислите, които ни идват, текстовите, еди си какво, ние трябва да ги заменим с нещо, което е положително. Тоест, ако ти идва да го напсуваш, ти не го псувай, ти вземи го благослови. Ако ти иди да го прокалнеш, вземи го такова. Ако ти иди да го нагрубиш, няма значение, че ти иди. Ние не трябва да бъдем първосигнални по време на гняв. В Притчи Соломонови пише, че безумният изригва целия си гняв. А мъдрият го задържа и го окрутява. Тоест, той процес на задържане на гнева, който напъл излиза навънка, напъл, и да го задържиш и да го окрутиш, да го окрутиш и да отговориш по друг начин, по добър начин, с волята си, ти да го избереш, а не просто да ти избие отвътре. Тапата да ти избие, да ти се пукнат обръчите. Е, с дъни го вика, кът под синкова на кофа направо всичко изпращя нагоре. Това не е чест за човека. Чест е, когато той може да съвладей. Казвал ли ти го някъде до сега това нещо? Че чест за тебе, когато съвладееш. Че дори Библията ти пише, че по-добър е той, който владее духа си, от той, който е завоевател на град. Ти знаеш как един град, примерно 60 000 човека, може да го завладееш с война, ако той има и крепостни стени? Един завоевател на град, не е като завоевател на малата сила, тупаланката с две кошари и двама заспали пиянки в кръчмата. Един стар дядо и две баби. Прибити с чупени зъби, защото е набарал с комшията в папура. Значи, завоевателя на град е сравнение за някой, който е много смел, който е много инициативен. И все пак Библията ти казва, че в очите на Бога е този, който владее духа си. Е по-добър от завоевателя на град. И другото пише, че който не владее духа си, т.е. не въздържа себе си, е като съборен град без стени. Т.е. ако ни владеем духа си, според Божието Слово, владеем себе си, владеем думите си, езика си, ние сме като укрепен град. Обаче, ако не го владеем, нашата работа е става първосигнална, е разпасана и ние сме като съборен град, съборен и довар няма стени. Всеки влиза и излиза. Тяка демон гнус влиза и си прави каквото си иска. Само сменят квартирите, направо общежитие сме. За демоничната сган. Тук продължавам с съживлението в Уелс миналия век. Когато там, знаете, в Уелс, Англия, който гледа филми, минното дело, там хората са работили в нечовешки условия, и деца, и жени, долу са ги спускали с едни кошове през едни неща, като кладенци, да блъскат, да варят кюмюр за феодалите, богатащи. И там толкова са били хората закоравени и извратяли, че постоянно са проклинали, са псували, може би някакви много ужасни псовни и проклятия. И добичетата, магарята, коне, осли, там катърчета, което имало, са били научени да варят псовни. Вместо да му рече хайди ди, той му тегли една майна и то като чуи горкото майната, тръгва. Като чуи другата майна, спри бе! И тук е майната, нали, спира. И така нататък. Обаче идва момента, когато има там издигнати божи хора, реформацията, Уесли, Муесли, там и разни други, които са били пълно и време. И хората се покаяват. Святия Дух слиза мощно и хората се покаяват. Мъже, жени, деца, цели семейства изведнъж спират да псуват. Защото това е нечиста приказка. Не може да излезе от устата, ако Святия Дух е вътре в тебе. Или много трудно може да излезе. Или поне имаш контрол да го спреш. Изведнъж обаче, тъй като масово се покаяват всички там миньори и отиват полека-полека на работа и тръгва да кара добичета и той сега вече не може да му тегли тежката майна. И вика, хайде, вика Марко, ди, вика, ди лекичко, нали, тук дръпни малко каручката, магарцето и той, ди бе, айди, камон, мамон, вика, ди, не знам как е на английски, ама, нали, айде, да, оно стои. Оно стои, обаче се приближава някой от другите, вика, ко става, нали, Джон? Вика, тук не ти вари магарто. Аз му казвам, нали, да тръгне добичето, нали, малко по-така, се отнасям с него по-така човечно, нище е той. Абе, ти не знаеш ли, вика, тайната формула е само така. Ай, гара! И он и тръгва, вика, и така се прави, Джон. Това е вълшебната дума. Тегли му майната на три етажа. И изведнъж обаче се оказва, че тия добичета станали ненужни. И се наложи да ги продадат в някаква съседна област, където още не било дошло съживлението и покаянието, защото добичето не върви, докато не го напсуваш горкото. Не върви на нормални думи.
Така че ние сме някой път като тези добичета, докато не на напсуват, докато не на нагрубят, ние не съчувстваме уважение, ние не съчувстваме така част от обществото. Обаче, когато съживлението дое, Святия Дух слезе и промени хората, изцели езиците им, мислите им, всички тези негативни неща вътре, те вече не правят тези неща. И по този начин изглежда странни в очите на другите. Що не псува, що не такова, но изречение три пъти майната вътре турена или някакви нечисти полови органи от тук от там се виждат. Така, другото така, превъплъщение на псовните, което е извращение на речта, бих казал, е така наречено, че псовнята вече не се ползва като заплаха, не се ползва като конкретно отправено към някое сексуално насилие, а се ползва като вид констатация, като така да кажем, бих казал, символ на някакъв вид възмущение, на възмущение. Примерно, вместо те казват псовнята хората, но всъщност то значи нищо не става от тая работа. Или нищо не става от тебе, или няма да стане, или го ползват за сравнение, че някъде нещо са правили, но то било така опасно, че едва ли не добре, че вместо слава Богу, че свършило добре, те теглят тук една майна, едва му се измъкнах и ели си какво. Тоест, псовници могат да бъдат изкривени, да се говорят псуващи думи, които сами по себе са скверни, но в мисълта на човека, в неговия взор да се има предвид избягване на ситуации или нежелание да влиза в ситуации, които са трудни. За мъжете само ще ви кажа в казармата за коста дума, се спомнете колко пъти сте ползвали псовни, когато не сте искали да правите нещо, пък и до ден днешен, когато ти ползваш псовня и псовнята е твоето отрицание, твоето недоволство, мърморене, отхвърляне на тази ситуация, през която не искаш да миниш, или твоето възмущение, твоето така горчиво отношение през нещо, което си минал и му теглиш майните, яката му теглиш майните. Така. И така, това беше отговора на това какво да правим като дойдат псовници в определена ситуация. Отговора е да презапишем старите касети, както една касета я презаписваш, с нови песни, с нови текстове, с нов вид думи, словосъчетания, но най-вече да не бъдат само думи. Да бъде вътрешна опозиция в ума, че ти отхвърляш това нещо, което е дошло. Ти не го приемаш, защото си ново създание в Исус Христос и не искаш нищо от старото да дойде, да те осквернява. И ти го заместваш с ново. Не да ти вътре да са ти псовните ми ръсиш религиозни лафове. Така не стават тия неща. И преди да отговоря за това безопасно ли да псуваш Бог, ще ви разкажа още една история. Защото за да разберем безопасно ли да псуваш Бог, трябва въобще да разберем защо Той ни е създал и защо езиците ни са създадени. Защото без език, съответно, ние не можем да изговорим никаква реч. Ние можем да я мислим, може да, да си я мислим вътре, при все, че Бог ще ти я мисли, но езика, думата, която се казва, то е нещо, което е явно, нещо според което може и да те осъдят дори. Трябва да разгледаме защо Бог ни е създал и защо има акцент върху езика и ползването на езика в Библията, особено в притчи го имам на много места. Но аз се спра на Яков, който е много як, който описва езика като буйно зло, буйно зло е, което никой човек не може да окрути, при все, че сме окрутили всякакъв вид добитък. Даден е пример с това, че големия кораб, така или иначе се покорява на кормилото, на кърмчията и отзад има едно малко парче дъска, се казва кил. При все, че платната са големи, духът, силни ветрове и големи вълни, то пак са подчинява на кърмчията благодарение на тая малка част. Той е Яков кая. И езика е малка част. Обаче той се запалва от пъкала. Той запалва колелото на живота, а то, самия език се запалва от пъкала. С него вика ни благославим Бога и с него кълнем човеци, създадени по Божия образ и подобие. И да, примери. Тоест езика е малка част от тялото, обаче може да обърне живота ни за зло. Върху той нека да бъде нашия акцент. За какво ни е езика? Езика ни е за да славославим Бога, за да славославим Създателя, ама не от една страна да го благославим, а от друга страна да проклинаме човеците, които са създадени по Негова образ и подобие. Езика ни е да говорим добри думи,
Езика ни е да бъдем благодарни, не да мърморим, не да роптаем, не да бълваме псовни, заплахи и всички тези неща. И тук на място искам да кажа една история, дето я бях чел някъде. В някаква църква свещеника или пастора казал, днескашната тема, уважаеми, нали, енориаши или там каквито са били, пастори, мастори, там зависи от различни църкви, по различен начин ги наричат, е за една част на тялото, която прави много проблеми. И той почва. Тая част на тялото, вика, въвежда толкова хора в грехове, тя вика една малка част от тялото, обаче големи проблеми върши. Всички имаме проблеми и докато почва и говори тия неща, али всички почват те се оглеждат за коя част на тялото става дума. И той казва, то е едно малко парче месо, обаче заради него толкова проблеми в църквата. И жените те изведнъж почват малко да се оглеждат, нали, малко да се зачервяват, мъжете се навеждат, свият си шапките, почват нервно да ги мачкат, защото почват си мислят, че става дума за половия орган на мъжа. И изведнъж се сещат, че той е спал с оная, другата средата, махленската, пък уж са заедно, пък той е оня, както във филма Приятели. И сме големи приятели, той се е сблъскал с оня, оня се е сблъскал с другия и е така, нормално е тук да имаме сексуални взаимоотношения с всичките. И той е моя бивалия, той е оня, другия бившия, те е било на било. И той вика, и тая вика част, тя толкова скверна, никой вика не може да овладее, казва Библията. Тя вика, е причина за толкова раздели, вика, и в семействата, и в църквата, и ние вече направо. И той вика, и сега, вика, за да видите, че ни трябва тъй, трябва оне и Божието Слово, вика. Аз, вика, дори ще ви покажа, вика, тая част, хубаво да я видите всички. И ония направо, мале, си мисля това сега, ако се събуди тук да развее байрака. И човека, така, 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 и накрая, вика, ето я, вика, тая част, това, вика, малко проблемно парче месо. И се сплеза езика. И всички, ооо, си отдъхват. Така че виждате за какво става дума. Замръснати им подсъзнание в случая. И така, тъй като разбираме, че езика ни е дарен от Бога, за да го славославим, и че умствено да го славославиш е едно, но да го славославиш на глас пред другите е нещо, защото когато ние славославим Бога, или се молим на глас, или правим изповед на глас, той не я чува само, той чуят останалите хора около нас и я чува целият духовен свят, който се състои от верните на Бога, ангели, духовни същества и те, които са на страната на дявола. Тоест, когато ти правиш молитва за покаяние, ти се покаяваш пред Бога, условието е не само да го вярваш в сърцето, а да го изповядаш с устата си, да се чуи думата от устата, защото като си в съда и ти кажат, аз сега свидетелствай, и ти те мълчиш, и ти кажат, какво сега, който, ама аз свидетелствам вътрешно. Аз съм моля, хваля Бога вътрешно. Трябва да го кажеш на глас, за да може всички да го чуят пред двама или трима свидетели. Тоест, Исус казва едно от условията да влезеш в Божието царство. Е да го изповядаш пред хората, пред извратеното поколение, защото ако ти срамуваш да изповядаш вярата си в Христос, самия Христос като мисия, като твой Господ, защото ще те кажа, че сектант, не знам си какъв, старомоден, задръстеняк и тюни, и ще те отделят от компанията, и жените няма да те аресват, тюни, и той се срамува от тебе, когато дойде в славата на Отца и своите ангели. Тоест, ако ние срамуваме да кажем с езика си пред хората, че вярваме в Исус Христос, не само да кажем, защото има много хора, дядат, аз не вярвам в Исус Христос, също време хора ги обарват юни, играе комар, лотария и много други работи, гледа на зои и така нататък. Аз ви говоря за нещо такова, което е истинско християнство. Другите неща изобщо не ги споменавам. Така че ние трябва да изповядаме вярата си явно и с езика си да славословим Бога пред хората, пред духовните началства и власти. И такава изповед е нещото, което полага в духовния и в нашия земния, видимия и невидимия свят, отношение към нас и позиция. Ние заявяваме позиция и биваме изпитвани, тествани и наблюдавани според позицията, която казваме, че сме заели. Затова и в съда, като кажеш, ей си какво, всичко е тези свидетелства, изповеди. Да не забравяме, че в Откровение пише, че те, които побеждават дявола, го победиха чрез силата на своето свидетелство за Агнето. Чрез кръвта на Агнето и силата на своето свидетелство. И защото
не обичаха живота си до толкова, че да вярват, че да бягат от смърт. Виждаме какво? Три елемента. Чрез кръвта на агнето, чрез силата на своето свидетелство и чрез смелостта да не бягат от смърт. Нали, да бъдат мъченици. Така, безопасно ли е да напсуеш Бога? Не, не е безопасно. Безопасно ли е да напсуеш баща си? Мико ти избърши един шамар, или ако е някой търпелив, или той ти тегли една майна, има такива вици. Разни. Аз ви казвам, не е безопасно да напсуеш Бога и е безпредметно да го правиш. Бог не ти е виновен, да не го псуваме както гърците правят за всичко. Псуват Бога. Па се правят на много вярващи. Въздържайте се от скверни думи към хората и към Създателя си. С това само си навреждавате на вас. Хулата против Бога Отца и против човешкия син Исус Христос ще бъде простена, казва Господ Исус в Евангелието. Всяка хула, всяка зла приказка срещу Отец, срещу Сина ще бъде простена. Но хулата против Святия Дух няма да бъде простена нито в сегашния, нито в бъдещия век. Хулата против Духа е смъртния грях. Какво е смъртния грях за тези, които не го знаят? Добре, сега, хула против Духа ли, както в шоуто на Славика имитират разни попови, свети на фарфори и на парпори, и той вика в името на Отца и Сина и Света го Духа, и като Духа, тук се има предвид не че Святия Дух, а има предвид глагола Духъм, който се свързва с определени, нали, така, практики. И хула ли това против Духа? Това ли е хулата, за която Исус говори? Според мен това не е максималната версия на хулата, за която Исус говори, защото в контекста на това, което Той говори, хулата против Духа, там е, че когато Той изцелява, извършва знамения, изгонва демони, чрез силата на Святия Дух, когато Той нарича Божия пръст, а фарисеите, знаеки, че това е от Бога, въпреки всичко хулят и казват, че това е Велзевул, т.е. Бога на мухите, нали? Бога на въздушната власт. Дявола му е дал силата и той чрез силата на Велзевул ги изгонва. Демек, все едно царя на демоните в него и зато изгонва тия по-нише стоящи. Той им дава примера, че дом разделен против себе си не стоя, царство разделен против себе си пада. Им каза, затова съдии ще ви бъдат вашите ученици, те чрез кого, нали, изгонват демоните, защото ако ви е Зеовул в мен, той се стои в мен, значи те чрез кого ги изгонват. Така, и в случая става дума за това, че ако знаеш, че нещо от Святия Дух, а знаеш го, че и така, обаче ти ревнуваш, завиждаш, късаш се от тях, скърцаш с зъби, че някой е бил помазан от Бога, че някакъв тъпанарен, овчарен, дърводелец, ти си помазания, убавия, с дипломите, с туи суми, с образованието, уважаван член на църквата, 5 години генерации, пастор, мастор, обаче тия Бог нещо не е излял. Ето обаче ти знаеш всичко, всичко на всички акъли да дадеш на всяко гърни миродия, нямаш нищо в живота си, обаче си би праведен до самозабрава. И дой човека и изцеля и прави струя, за тебе няма нищо. И ти не можеш да отречеш знамението, тая злост в тебе да кара ти да хулиш, да кажеш, че това е дявол. Ето това е хулата срещу Духа. Да знаеш, че нещо от Святия Дух, защото Бог не слуша молитвите на праведните. Слуша молитвите на праведните, както казва слепеца, който Исус е изцелил, но не слуша молитвите на неправедните. Да го знаеш, че е така и съзнателно, знаеки, че това е Святия Дух. И си предупреден, че това е Святия Дух и ти тъли иначе да кажеш, че това е от Сатана, да кажеш, че езиците, примерно, изцеленията, пророкуванията са от Сатана, да хулиш силно, да си мислиш, че ти си праведен. Моля ви, хора, въздържайте се от тези неща, след като не сте ги следвали, не знаете дали е така. Има и фалшиви знамения, чудеса, има много фалшиви неща, но внимайте с истинските. Не можем всичко да хулим под един знаменател. Това е хулата срещу Святия Дух. Според това, както аз го разбирам и според контекста. Всяка нечиста дума срещу Святия Дух може да го оскърби, да го нарани и той се дигни от нас. Написано, не оскърбявайте, не се огорчавайте, не оскърбявайте Духа, с който се запечата, не се огорчавайте против Святия Дух.
Тоест, не бъдете толкова зли, не се допускайте толкова гнилове, толкова нечисти мисли, извращения или думи, или каквото и да е, или са заклятия с някакви други хора, под натиска на обществото или нанско, тъй, че Святия Дух да се нарани и да се тръгне от вас. Защото като се тръгне от вас, то е, че се едно с един крак сте извън спасението. Защото той е печата, залога, че ни ще бъдем спасени, ако стоим до края. Така че не псувайте Бога, не псувайте хората, не псувайте и сами себе си. Не псувайте нито ангели, нито демони, нито дяволи. Защото архангел Михаил в битката за Моисеевото тяло не произнесе хулителна присъда срещу Сатана. Не му каза, ти дяволе! И му тегли една майна или подъртия гъс, ама нали там някакси по небесно, защото той е много, там са други понятията. Той не посмя да произнесе хулителна присъда срещу него. Обаче, той е пак писано, мисля, че в Юда и в Яков, че ние хората, или определен вид от нас хората, се допускат да хулят славните същества, да хулят Бога, да хулят юни и по този начин натрупват още гняв върху себе си за деня на гнева. Нека да не бъдем такива, нека да не бъдем толкова неразумни. И затова сега завършвам с една малка молитва. Господи, молим се, помогни ни, изцели езиците ни, изцели вътре мислите ни, всеки тайни, мръсни подсъзнания, всички складове, в които са складирани тия неща, всички тагове, които са има отбелязани, всички навици, всички автоматични мисли, които идват в нас при определени ситуации. Полагаме ги пред Твоя алтар, Господи. Осъзнаваме, че това е грех, покаяваме се от всички тия неща. Ни се борим, но не можем със собствена сила да го извърши, молим се да ни помогнеш, да ни изчистиш с кръвта на Твоя Син Исус Христос. Молим се със Святия Дух да ни изпълниш, Той да влезе във всяко скрито кътче на нашите съзнания и подсъзнание. Насякъде в спомените ни предоставяме възможност, предоставяме му власт да мине всичко, да го изследва, да го прецени и нечисто нека да го изгори, нека да го освети. Нека Святия Ти Дух да ни изпълни и обнови напълно. И нашите вътрешности да бъдат пълни със славословия към Тебе, да бъдат пълни с Твоето Слово, умовете ни да бъдат изцелени, да бъдат обновени от всички тези зли неща. Всякакви лоши, грешни навици, Господи, ние ги отхвърляме в името на Исус, ние не ги искаме. Ние вярваме, че след като си ни новородил и си ни дал своя Дух да живее в нас, ние се изобразяваме всеки ден все повече в образа на Твоя Син Исус Христос. Освободи ни, Господи, от скритите заблуди. Молим се да бъдем изобличени в сърцата си, всеки един по-отделно. Да ни посочи с Божия пръст къде са местата, къде трябва да се променим. Да ни посочиш къде ние сме се грешили. Дали го правим, дали презираме хората, които го правят. Всички тия неща в плюса, в минуса. Молим се, Господи, всички струни в душите ни, които са натегнати до скъсване и вибрират при най-малката случка, гняв, ревност и завести. Моля се, Господи, да ги отпуснеш, да ги направиш да бъдат хармонични. Всички, които са пък много отпуснати, въобще ги няма или липсват и не реагираме, кога трябва да реагираме. Срамни, страхни, не заемаме позиция. Молим се да бъдат също натегнати до необходимата позиция. Молим се, Господи, Ти, който си измислил музиката, всички тонове, всички акорди, всички тези красиви неща, които си измислил математиката, всички закони, взаимодействия, всичко, което е хармонично, да направиш и нашите души хармонично, като една хубава китара, като арфата на Давид ни направи, Господи, и научи ни как да поддържаме душите си в правилна такава настройка, да чрез прошка, чрез прощение, чрез тези молитви, обновяване със Словото, ние да поддържаме душите си, умовете си, целия си живот в тези правилни тонове, да може самите ние, каквото и да говорим, каквото и да правим, то да съответства на това, което си мислим и си представяме във вътрешния взор. За да ти бъде весело, както пише псалмиста Давид, да бъде угодно пред Бога моето размишление. Така ни промени, Господи, от слава в слава да влезем. Да бъдем и ние хубави арфи, инструменти, и душите ни да бъдат инструменти, които да те хвалят. Хваленията ни да бъдат чисти, да бъдат дълбоки, да отговарят на вътрешните ни подтици. Всякакви корени на огорчение, всякакви злоби и омрази, всичко, което е натрупано, всичко, което е като и ни
пришки, като ини цире и мазни отгоре, натрупани с кори, се молим Господи, че Святия се Дух, като с остър двостър меж да ги изкараш всички тези неща и да се махнат. Ние ги отхвърляме, ние отхвърляме всякакви стари навици, отхвърляме в името на Исус, всякакви истории, всякакви мръсни вици, всякакви представи, всички тези еротични неща, които толкова дълго време са ни владяли. Всички тези области в животите ни, съзнанията ни, в умовете, в паметта ни, предоставяме ги на Тебе, Господи. Бъди Господ на нашия живот. Ела, възцари се, изблъскай всичката конкуренция, изблъскай всичките идоли, във всичките тайни ниши, във всичките тайни подземя, където и да са навряни, изкарай ги, изхвърли ги, Господи. Освети храмовете си, освети телата ни, Господи. Да бъдем за Твоя прослава, да бъдем достойни, като погледнат вярващи в нас, да кажат, ето Той беше невярващ, Той беше така, така. Той се промени. И искам да разбера, защо се е променил, за да може ние да им свидетелстваме с нов начин, по нов начин езика, да вие, че ние по нов начин го ползваме, че ние не се допускаме тези неща. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Благодарим, че пазиш животите ни. Благодарим Ти за промяната, която извършваш в нас, в нашите семейства, в нашите близки роднини, в нашите враговени приятели. Молим се и ходотайстваме за всички, да им простиш, да ги привлечеш към себе си, да им откриеш Твоя син Исус Христос, който да ги изми с кръвта, с Неговата скъпоценна кръв, Господи, която умива греховете на целия свят, с която си ни запечатал, с която ни пазиш и с която сме станали Твои деца. Амин.